Здравейте на всички, добре дошли отново. Ако се срещаме за пръв път, добре дошли въобще. Записвам аудио, което не мислех да правя допреди 2 дни, но мисля, че е редно да го има. Или казано накратко, в това аудио ще си говорим за гъзовете в книгоиздаването и гъзовете в писането. Казвам гъзове абсолютно отговорно, абсолютно съзнавайки как звуча. И от сега искам да ви кажа, че този пост няма да е много позитивен, но го правя с цел да не се сблъсквате с същите гъзове, с които съм се сблъскала аз. От сега казвам, че няма да давам точни имена, първо защото половината от тези неща можете да намерите публично в профила ми във Facebook. И втората причина е, че не желая някой от въпросните гъзове да се опита да ме съди за клевета. Макар че мога да докажа всеки един от тези случаи, но човек никога не знае. Другата причина, заради която в момента записвам това аудио, е, че една гъска ме ядоса сутринта и реших, че може би не е лошо да събера всички кретенски истории, с които съм се сблъсквала по 2 причини. Първо, защото това е доста добро допълнение към предишното ми аудио, което е за "Няма дядо Коледа" в книгоиздаването и писането. Ако не сте го слушали, ще сложа линк към YouTube видеото. И втората причина е, защото тези истории трябва да бъдат разказани. Обзалагам се, че не съм само аз, но в случай, че тепърва започвате да пишете или да публикувате, много е възможно да попаднете на някои от въпросните задници. Дори и да не са на същите, на които попаднах аз, ако се интересувате кои са точно, напишете коментар. Ще попаднете на някой подобен, което няма да направи нещата по-добре и срещата с всеки един от въпросните смачква самочувствието, а не бива. Така че, без повече приказки, да започваме разговорите за гъзовете в книгоиздаването. Гъз номер 1. Гъз номер 1 беше издател. И той всъщност може и да е бил нормален издател за другите си автори. Аз тогава попаднах на него чрез препоръка, мисля, че беше. И нека да ви разкажа историята. Отново става дума за различен следовател. Годината е 2018. Тоест, към този момент вече ме бяха отрязали от Сиела. За тези, които не знаят, когато тръгнах да публикувам различен следовател, бях пълна патица и тръгнах с идеята, че аз ще пиша на всички големи издателства, пък каквото стане. В смисъл, не съм била идиотка да не знам, че някой, може въобще да ме отрази. Беше ми ясно. Само че реших, че не е лоша идея поне да опитам, да видя какво ще стане. Бях чувала легенди, че не отговарят. Просто исках да видя как ще се случи с мен. Сиела ме подведоха. Казвам подведоха, защото аз бях тъпа да не разбера отказа. Защото те ми казаха, че трябва да се свържа с оригиналния автор на поредицата за патрулите, т.е. Сергей Лукяненко, да му поискам разрешение за авторски права, което аз направих и получих. Но когато се свързах с тях, се оказа, че те всъщност са ми казали това с идеята аз да се откажа. И това, че не съм се отказала, тях въобще не ги интересува и те въобще не са имали намерение да издават книгата. Но аз съм тъпата, че въобще тогава не предположих, че може да ми кажат нещо такова. Но не, те са гъзовете в историята всъщност. Гъз номер 1 е издател, който ми беше препоръчан от друг автор. Авторът е много симпатичен човек, пише леко наивистично, пише приказки. Тоест, моето фентази и неговите приказки може би не са точно в един жанр, но са в един огромен наджанр. Така че, когато си говорихме с него за книгоиздаване, аз се оплаках, че не мога да намеря издател за различен следовател. Той ми каза: добре защо не опиташ с моя издател? И аз, много се зарадвах. Стана ми много приятно, че ми предлага решение веднага и естествено първото, което направих, беше да се свържа с неговия издател. Тук е въпросът, че става дума за малко издателство, което издава предимно книги, игри или фентазита, но от конкретен тип фентази, както разбрах постфактум. Но към онзи момент, когато реших да се свържа с този човек, си мислех, че това е правилният човек. Съответно, писах на човека, обясних така и така, написала съм това и това, имам това и това. Какво ще кажете? Естествено, по типа на българските издателства получих нулев отговор, но тъй като аз съм нахална и нагла,
реших, че няма да се задоволя с нулев отговор, защото от моята гледна точка няма по-голямо неуважение от това да оставиш някого без какъвто и да е отговор. Не случайно, когато се работи в корпоративна среда, те учат, че трябва да потвърждаваш, че мейлът е получен. Тоест, ако получиш имейл, без значение дали можеш да отговориш или да помогнеш или не можеш, ти си длъжен да кажеш на другия човек: да, здрасти, аз съм вашата Леля, мейла ви е получен, гледаме го. Защото ако го оставиш да виси, това излиза, че човека не е уважен, никой не е видял мейла, има някакъв проблем, просто не е учтиво. Съответно, водена отгоре-долу от тази идея и водена от идеята, че аз категорично искам да получа отговор, реших, че ще пиша на човека отново и ще му кажа така и така. Мина известно време, под известно време мисля, че минаха поне 2-3 седмици от разговора ни. И, нали, мина известно време, какво стана, кажете ми нещо, поне нещо, нали, аз не съм тръгнала към него с идеята, че той веднага ще ме прегърне с две ръце и ще каже: да, всичко е наред, но очаквах поне отговор. И той ми каза следното. Само момент, защото трябва да намеря цитата, а аз имам колекция от тях. Чета дословно това, което ми беше написано. Както казах, имам го в писмен вид, защото действието се развива в чат. Слушайте сега и пълнейте за каква наглост, в смисъл наглост от гледна точка на това, че ти е автор, който ти обяснява, че е пълен гьон и така нататък. Как можеш да кажеш нещо подобно? Цитирам: нямаме пазар за книга в този стил. Разпространението на нашите книги е по-специфично и ви го казваме, защото знаем какво търсят читателите при нас. Последното, което искаме да постигнем, е издаване на книга, която няма да има кой да купи. Представете ли си колко нагло звучи това от издател на фентази? И аз реално се дразня най-вече на последната част: няма да издадем книга, която няма да има кой да купи. Откъде знаеш, че няма да има кой да я купи и как си позволяваш въобще да се държиш по този начин? Тук държа да отбележа, че става дума за малко издателство. Ма наистина малко, с едни 15 автора, които издават. И същото това издателство издава автора, който ми го е препоръчал, който пише фентази с още по-малка аудитория. Не е нужно да казвам, че след този отговор наистина много се ядосах и реших, че ще продължа. По-нататък, нали, това е може би един от най-неучтивите откази, които съм получавала. Казвам неучтив, защото когато си нов автор, всеки един отказ ти е кол в сърцето буквално, но някои са по-гадни от други. Мълчанието е едно, мълчанието е неуважение, но самия отказ по този начин да ти кажа, че книгата няма да я има кой да я купи и ние затова няма да я издадем. Не защото жанра не е окей, не защото героите не са окей, не защото сюжета не ни кефи, а защото няма да има кой да я купи. Тоест, ти казваш на човека един вид, че тази книга е толкова зле, че тя няма да има нито един читател. И това го казваш на млад автор. Държа да отбележа, че съм била, секунда да сметна, на 26 към оня момент. Нали, това го казваш на млад автор, който ти е казал, че това му е първата написана и завършена смислена книга. С какво право си позволяваш да се държиш така? В писмен вид, подчертавам. Това не е телефонен разговор. Но ако си мислите, че това е гадно, нали, аз тези истории ще ви ги разкажа и за да видите, че дори вие да имате гадни истории, не сте само вие. И се обзалагам, че някои от историите, които ще ви разкажа, няма да ви минат през ум. Така че продължаваме с следващите. Гъс номер 2 беше изключително кретенско и този път ще спомена нали, малко детайли. Става дума за голямо издателство и става дума за подвеждане на автор откровено. Ако не сте наясно, едно от големите български издателства, мисля, че е номер 2 в класацията, имат и книжарници, но не е Сиела, организират конкурс за непубликуван роман. Аз не знаех за този конкурс, признавам си, но когато изпратих първия вариант на мишмашология за тях, действието се развива в началото на 19-та, ако не ме лъжа паметта,
Тогава ми беше върнат отговор: здравейте, здравейте, да, видяхме ръкописа ви, ако искате се включете в конкурса. Имайте предвид, че аз съм пратила ръкопис на нов сборник с разкази, смисъл няма нищо общо с различен следовател, въобще не е фентази и смешни разкази са. И някак си, когато прочетох това, си казах: боже, ето някой има добро отношение, може би всъщност има надежда, след като те сами ми предлагат да се включа в конкурса, са видели някакъв потенциал, нали? И съответно, като добро дете, отидох, изпратих всичко и започнах да чакам. Номерът е, че този конкурс се провежда в началото на всяка календарна година и съответно резултатите излизат март-април. Аз трябваше да изпратя неща в февруари месец. И де да дойде март, де да дойде април, аз не получавам никакъв отговор. Имайте предвид, че все пак ние имаме мейл комуникация, някак си очаквах да чуя нещо за ръкописа. И, бидейки нахална и нагла, реших, че и този път ще съм пълно перде и ще пиша. И какво получих в отговор? В този случай не е нагло, просто е измамно. Чуйте, отново дословен цитат, защото го имам писмено. Секундичка само. Така, на този етап нямаме интерес, основно заради трудното налагане на сборници с разкази на пазара. Това не означава, че не правим такива, разбира се, по няколко се работи в момента, но първо трябва да направим най-доброто възможно за тях и след това при добър прием ще помислим и за други. Така, освен това, същия този коментар е придружен с, цитирам: за съжаление не ни беше препоръчан за издаване, тъй като жанрово не попада в издателската ни листа. Тук може и малко да бъркам издателствата, признавам си, тъй като списъка е дълъг, но реално погледнато и двата коментара са реални откази на издателства, и двата коментара са от издателства, които имат такива неща. Тоест, аз не съм писала на издателство, което прави техническа литература с идеята да издаде фентази или нещо подобно. Напротив. И да кажеш, че е трудно да се наложи сборник с разкази на пазара, при положение, че в момента работиш по 5-6 такива, ми се вижда малко абсурдно. Тоест, от една страна ти подтикваш човека да участва в конкурса ти, от друга страна всъщност си го подвел, знаейки, че човека няма никакъв шанс. Не считам това за коректно. Просто не. Но това на фона на предишното го считам за бял кахър, защото не е кой знае какво. А сега идва момента за гъс номер 3, който ми отвя главата. Гъс номер 3 се занимава с издателската дейност на едно относително малко, но не съвсем безизвестно издателство. Ако не знаете кои са, перфектно, идеално и невероятно. Ако се досещате кои са, можете да намерите цялата комуникация в профила ми във Фейсбук. Но, казано накратко, историята е следната. Това издателство организира няколко пъти в годината конкурси за кратки разкази по зададена тема и след това публикува сборници с тях. До тук нищо лошо и темите са интересни, но когато решавам да участвам в един от техните конкурси, след като съм наблюдавала как се случват конкурсите месеци наред, първо, идиотите въобще не ми отчитат мейла. Защо не ми отчитат мейла? Защото са на поща в АБВ и очевидно са компютърно неграмотни, защото не знаят, че когато нещо отива в папка спам, има бутон Not Spam, който го вади оттам. Съответно, още за заявяването на участие в конкурса, аз съм последна, защото са ме забравили. Но хващам, пиша текст, пращам го и в един момент, когато трябва да бъдат публикувани текстовете за оценяване, има гласуване в тяхната група, моят текст отново е забравен. И на моя въпрос защо е забравен, се оказва, че той отново е отишъл в спам и никой въобще не е бавал да хване и да си провери шибаната папка спам. Каза ви, че няма да съм много цензурна в това, нали? Ако не съм, сега да ви кажа. Смисъл, ще има яко псуване. На моя въпрос защо и откъде накъде е тая подигравка два пъти с един и същи автор в рамките на един и същ конкурс и може ли такъв непрофесионализъм? В смисъл, тук не говорим за rocket science, не говорим за квантова физика, говорим за един скапан имейл, който би трябвало всеки един уважаващ себе си автор да може да
работи с него, камо ли пък издатели, които работят именно по този начин, ми беше казано в прав текст и писмено, че работата ми им е през оная работа. Само държа да отбележа, че фразата през оная работа е цензурираната версия на това, което въпросния гъс написа. И казвам, че го е написал в собствената си група пред очите на всички останали автори, с които работи. След това друга гъска, която е негова съратница, тръгна да ме заплашва на лични със съд, заради това, че съм го нарекла такъв какъвто е. Както можете да се досетите, повече никога не искам да имам нищо общо с това издателство. Не съм участвала повече в нито един техен конкурс. Въпросните буклуци са блокирани и всичко останало. Но ми стана изключително неприятно, че човек, който твърди, че е издател, човек, който прави сборници с разкази, което предполага, че ти ще работиш не само с авторите, които са твои и публикувани, а може би и други автори ще поискат да участват, си позволява да се държи по този начин в писмен вид пред очите на всички хора, с които работи. Такава наглост и безпардонност не съм виждала никъде. Наистина, този държи палмата на първенството. В течение на работата съм попадала и на друг тип гъзове, като тези, които се опитват да те измамят. Имаше един гъс, историята не е моя, историята на пишещо приятелче, един гъс, който също се занимава с книгоиздаване, чието име няма да спомена, тръгна да прави неприлични предложения на една приятелка, която пише. Нали, дамата изглежда много добре, хубава е, младичка е, но първо е омъжена, второ има деца. И трето, никога под никакъв повод не е давала каквито и да е аванси, защото съм виждала цялата им писмена комуникация с въпросния образ. Но за съжаление, в хода на обсъждането им на нейн роман, той в един момент започва да я следва в социалните мрежи и започва да пише някакви изключително не бих казала нелицеприятни, но да кажем, че вулгарни коментари под нейни снимки. Коментари, които нейният съпруг не си позволява да пише. И когато тя го подвежда под отговорност, отново в писмен вид, защото е на чат, той беше започнал да се държи изключително нагло и безпардон. И тук възниква втория въпрос. Значи, от една страна ние псуваме авторите, от друга страна правим на дамите неприлични предложения. Това са два различни случаи, имайте предвид. Това е гъс 1 и гъс 2. Нали? Не е един и същ човек, макар че не бих се очудила който и да е от тези двамата да е изръсил и другото. Но въпреки всичко не е приятно, не е абсурдно е като отношение спрямо авторите и това не бива да се случва. Следващите гъзове, абсурдно, но факт, не са издатели. Да, има адски много гъзове и сред писателите. И само да ви кажа, че няма по-токсична среда за един писател от тази на други писатели. Знам, че звучи гадно, но повярвайте ми, има страшно много хора, които са забравили откъде са тръгнали, има страшно много хора с гигантско его, абсолютно без покритие. Има хора, които си мислят, че са върха на борчето, а не са. И има хора, които си мислят, че 2-3 връщици, които са ги вкарали в големите издателства, Сиела или Хермес, ги правят нещо повече от другите. Което, когато се сравнят написаните текстове, не е така. Сега ще ви разкажа за една крайно токсична писателска група. Няма да споменавам имена, има една конкретна група, която се знае във Фейсбук средите като писателска, няма начин да не я намерите. В тази група има една кликичка хорица, които си мислят, че е много готино да си повдигаш егото с това да оплюваш околните. Но под това да оплюваш околните нямам предвид някаква критика, която е смислена. Тук говорим за абсолютно търсене на подвола теле, абсолютно нарочно смачкване на самочувствието на авторите и изобщо прецакване на цялото им самочувствие. Буквално да те откажат да пишеш. Каква е историята? Влизам аз в тази група, абсолютно невежа и бидейки тапанарка и не знаейки въобще за какво и да реч там. И те организират игри. В какво се изразява една игра? Всеки месец се обявява тема и който иска да участва е длъжен да представи текст с определена дължина, който да е по темата. Няма значение дали е писан сега или е писан преди, публикуван, не публикуван, просто да е по темата.
Съответно, всички се изреждат, след това да прочетат твоя текст и да коментират нещо под него. Не си спомням каква беше основната цел. Какво се случва? Тези, които публикуват от кликичката, се скъсват да се хвалят едни други, а всички останали участници биват сринати с земята. Без значение колко добър или лош е текста. Всъщност даже бездарните бяха повече промотирани и повече хвалени, отколкото добрите автори. А тук държа да отбележа, че това не се е случвало в тази група само с мен. Случваше се с абсолютно всички по-добри автори от тях. И съответно хората постепенно започнаха да не участват в играта, защото очевидно единствената цел на тая игра е да чеше егото на една кликичка хора, които си мислят, че това, че са завършили 2 курса по творческо писане, ги прави писатели, което не е така. Нали? Съжалявам, че трябва да го кажа, но курсовете по творческо писане няма да ви направят писатели, само писането на адски много страници ще го направи. Така че, какво се случва по-нататък? Аз преставам да участвам, както и останалите в подобен тип игри, но все пак има някакви дискусии на тема писане, публикуване, издаване и така нататък. И в един момент стигаме до някакви неща, които са общо взето елементарни познания за издаване, мисли и така нататък. И хората се изреждат да коментират, аз съм между тях. Държа да отбележа, че към този момент имам само една публикувана книга, 112, която е кратичка и е трилър. Въпросните многознаещи, многоможещи и велики имат нито една издадена книга, само една издадена и само една написана, която е фентази. Защо го давам като пример? Защото към този момент аз имам една публикувана, но общо 5 написани, от които 3 са книгите от поредицата Различен следовател, които от гледна точка на книгоиздаването са 10. Така че от гледна точка на писането може да се каже, че съм написала много повече от тях. Но в един момент стигаме до някакви доста махленски коментари и нападки, в които ми се привежда като пример как аз с моята една смотана книга нямала съм какво да правя тук и откъде на къде се изказвам. И всъщност то било много лесно да се напише трилър, защото на мен всичко ми било готово, пък фентазито колко било сложно. Тогава побеснях, защото първо не съм писала само трилъри и второ доста по-различни са нещата, когато напишеш повече от една история. Напуснах групата, те май ме и блокираха, но общо взето стана ми много горчив вкус. Защо разказвам тази история, която е силно махленска? Първо, защото махленки и махленчовци сред писателите дал Господ. Моето лично впечатление е, че колкото по-бързо в кавички се е издигнал до слава и колкото по-бездарен, толкова по-нагъл е един писател. Има абсолютно пряка връзка между Хикс и Y, вярвайте ми. До момента няма изключение от правилото. И другото нещо е, че тези хора разбират познанството с писатели като грозно сравняване, надцакване и изключително отвратително отношение към другия. Един вид аз сега ще го навра на кучето в задника, за да може да си почеша своето его, защото аз съм велик. Не си. Казвам ви това, за да се пазите от такива хора. Внимавайте с кои писатели дружите и с какви хора и вижте как се държи този човек с хората около себе си. Защото такива хора, първото, което могат да направят е много силно да ви разклатят вярата в собствените ви възможности, могат да ви откажат от писането и могат да ви съсипят самочувствието и психиката. Казвам го като човек принципно с доста здрава психика, който не цепи басма никому, но просто ти влияе. Все пак ние всички, поставяйки нещо някъде за всички хора да го видят, искаме да чуем нещо хубаво за себе си. А когато колега, който всъщност прави същото на теория, ти каже нещо гадно, това не е от любимите ни неща и действа много гадно. Това, че бях във въпросната група, почти ме отказа от писането. И под почти ме отказа, имам предвид, че имах един много дълъг период между 112 мишмашология, когато членувах във въпросната група и общувах с тези гъзове, когато се бях зачудила има ли въобще смисъл да продължавам да издавам. Има ли въобще смисъл да се боря? Към онзи момент, пак държа да отбележа, само мишмашология беше за печат. 112 беше вече публикувана, но по редица причини не се продаваше добре.
Нямах и кой знае колко отзиви от читатели, т.е. реално погледнато аз си мислех, че първо книгата не се чете, второ не се и купува, трето аз въобще какво правя с живота си. Беше много неприятно, беше изключително демотивиращо за мен като автор и наистина почти ме отказа от писането. Буквално бях стигнала до момента, в който си мислех, че аз приключвам тук и сега, налягам си парцалите и това е. Бях на косъм да го направя, между другото, и затова ме отказа пишещо приятелче. Тя тогава ме изслуша, беше свидетел на цялата драма с подигравките от страна на гъзовете от групата. И тогава ми каза, вика, знаеш ли какво? И аз седни и прочети Стивън Кинг. И аз, жена, аз хорър и не чета. И тя, не, той има книга за писането, вземи, прочети, ще ти помогне. Аз викам си на къла, какво па имам да губя, хванах, намерих книгата, седнах да чета. И се оказа, че той човека има същите проблеми, същите съмнения, които имам и аз. И викам си на къла, гати, щом Стивън Кинг, хора, дето е институция, той се съмнява. Аз какво се впрягам, бе? Те всички имат същите съмнения. Я давай напред, нали? Между другото, познанството ми с въпросните токсични гъзове от групичката е една от причините да правя тези записи. Това е и причината да напиша книга с съвети как да не си изгубите ума, докато пишете. Тази книга няма да излезе тази година, може би 2024, да си знаете от сега. И в нея ще има малко повече неща, отколкото казвам тук. Така че имаше някаква полза от познанството ми с тях, но не мисля, че на всеки ще повлияят по този начин и смятам, че подобно отношение не е окей между колеги. Гъска, номер следващ, е всъщност причината да правим този запис. Тази гъска е авторка на фентазита и това е причината да я познавам. Всъщност запознах се с нейното творчество в кавички чрез книжна блогърка, правеше ревю за нейна книга, бях любопитна, момичето ми показа част от текста, за да мога да видя и на мен ми хареса. И аз имам един много лош навик, че когато ми хареса нечий текст, си мисля, че ще ми хареса и човека като човек. Съответно добавих въпросната във Фейсбук. И след това ми гръмна в лицето, защото се оказа, че тази не само, че няма нищо общо с историите, които пише, ами е изключително груба, нагла, безпардонна, високомерна и самолюбена. И използвам всички тези епитети абсолютно съзнателно. Ако искате да разберете за какво става дума, всичко е в профила ми, публично е. Казано накратко, оказа се, че тя си има връзки с издателствата и моето мнение е, че има издателства, които са гъзове, има издателства, които се държат с тебе като изтривалка и има издателства, които въобще не се държат както трябва. Беше осмяно от нея, изключително нагло. И общо взето нещата не се случиха както трябва, респективно тя блокира мен. И общо взето махленски изпълнения от най-малумен вариант, смисъл да се държиш така с колега писател, колега преводач. Не смятам, че е окей. Но тя е причината да си говорим днес за това, защото ми се струва, че всички тези неща, които ви разказвам, всички тези кретенски истории, могат да ви помогнат да разберете, че кретени има навсякъде, света е голям и кретени дебнат от всякъде хора. Наистина, пълно е с тях, с лопата да ги ринеш. Че не сте сами, защото всеки един, който някога е публикувал нещо някъде, 100% се е сблъсквал с поне един кретен. Други кретени, които мога да използвам като пример, са най-големия български сайт за писане. Съществува от 20 години и е много известен. Ако напишете лично творчество, това е първи резултат в Google. Поне беше, когато се присъединих. Това са следващите гъзове като кликичка. Казвам накратко, там има супер много секции, можете да публикувате каквото искате, буквално от снимки през аудиозаписи и музика. Има и много потребители. Когато се присъединих, си мислех, че ето най-после ще се присъединя към група, която са хора, които мислят като мен, хората пишат в крайна сметка и ще бъде интересно. Тук трябва да вметна, че когато се присъединих към сайта беше 2017, т.е. тепърва пишех различен следовател, нямах нищо смислено завършено и за мен беше важно да съм в група с други хора, които също пишат, защото към оня момент не познавах нито един пишещ човек. Държа да отбележа, че сайта ми беше
препоръчан от приятел. Така че започнах да пиша там и ми направи впечатление, че изключително бездарни неща. Ама като казвам бездарни, ви казвам, дете 6-ти клас може да напише нещо по-добро. Бездарни неща се възхваляват, бездарни неща са избор на редактора, бездарни неща са коментирани и обожавани от публиката, а моите неща получават за една седмица по 12 преглеждания. Ядосах се тогава, хванах и мъчих се, може би няколко месеца, да видя дали ще продължат по същия начин. Естествено, че продължиха да не ме виждат. Хвана ме яд и стрих всичко. По-късно, 2 години по-късно, реших да дам втори шанс на сайта. Тръгнах да публикувам вече много упорито и много целенасочено, а и не само различен следовател, разкази, стихотворения, участвах в конкурси и така нататък. И започна да ми прави впечатление как моя разказ в конкурс, примерно, е с най-много гласове, но е на 6-то място. Нали, не печели конкурса, е на 6-то място. На моя въпрос защо ми беше обяснено, че те имали много сложна система за смятане на точките, и понеже моя разказ много бил гледан, затова е сложен по-надолу в класацията, което е абсурдно. Как така ще спечели разказ с 6 точки на фона на разказ с 17? Давам примери. Съответно започнах да се дразня много сериозно и открих, че в този сайт просто са си една клюкичка бездарни пенсионери, които си се познават от 20 години, откакто е създаден сайта, и този сайт всъщност си е направен като техен пенсионерски литературен клуб. Всички останали, елепа, ако имат някакъв писателски талант, са крайно нежелани и те правят всичко възможно да те изгонят. Съответно си тръгнах. В този сайт единственото, което стана, писателската група беше доста по-токсична, но тук това, което беше проблема, е, че ти си мислиш, публикувайки там, че този сайт е мястото, където други хора биха наистина оценили работата ти, но моето лично впечатление е, че това е мястото, където най-малко се оценява. За справка, друг сайт, отново за писане, който е доста по-популярен сред младата публика и съществува от 7-8 максимум години. Не. Да кажем, че 7 години, защото от 2017 съм там, е много по-добър и там наистина имаш някаква обратна връзка, хората са готини и съвсем различно е. Така че не всички са гъзове. Чисто и просто има много гъзове. И може би аз попадам на гъзове. Следващите гъзове в нашата история не са нито писатели, нито сами по себе си издатели, а са или организатори на конкурси, или списват някакви парцалчета, които наричат списания. Отново е нужно да направя един дисклеймър, няма да е много позитивен поста, просто разказвам тези неща с цел да са за поука. За да видите за какъв дебилизъм иде реч и да видите защо не е окей. Така, гъзове първи род са списващите парцалчета. Казвам парцалчета, защото за да правиш списание трябва да имаш друго отношение към авторите, към работата си, а не по този начин. И двете са относително известни вече, затова ще пропусна имената им, тъй като не заслужават реклама в този запис. Но да кажем, че сте ги виждали. Първите правят списание веднъж на 3 месеца, мисля, или на 4, което е, името е буква от азбуката. И аз бях изключително разочарована от работата си с тях по няколко причини. Разказвам дословно за какво иде реч. Те организират конкурси за дълги разкази, което в моя случай е много добре, защото аз пиша дълги неща. Както виждате, това продължава вече половин час. Така че аз съм дрънкало безобразно. И съответно на мене кратките разкази не са ми приоритет, не ми харесват, много рядко ги пиша. Съответно, какво се случва? Попадам на тях случайно, бяха ми препоръчани от пишещо приятелче и реших да участвам в един от техните конкурси, ей така за кеф. Участвах, разказа ми беше отпечатан. Разказът е разказа Чудовище. Можете да намерите първата част от разказа в YouTube канала. Мисля, че и в подкаста я има записана. Остава ми да запиша и втората част, ама се не ми остава време. Обещавам, ще го направя. Разказа се казва Чудовище. Оттам можете да си извлечете и кое е точно списанието. Защо съм разочарована от тях?
когато пиша и са ми дали някакъв, как да се изразя, максимален брой думи, обикновено го използвам. Тоест, когато сте казали, че максималният брой думи е 5000 думи, аз ще ви дам разказ, който е 4999 хиляди думи. Нали? 4999. Няма да ви дам разказ от 1000 думи. Просто защото за мен тия 4000, които остават, че са изгубено място. Съответно, разказът ми беше публикуван, беше ми обещано едно авторско копие, подчертавам едно единствено авторско копие, което получава всеки един от техните автори безплатно. Което е хубаво, нали? Не е лошо да дадеш на авторите по едно копие, но имайте предвид, че в замяна на това те искат от вас вие да отстъпите права, т.е. това нещо се публикува, те взимат пари за списанието, които пари са колкото аз взимам за 112. Списанието е 2 пъти по-тънко. Освен това го продават, не публикуват никъде този разказ. Вие сте длъжни да цитирате, че разказът е публикуван първо при тях всеки път и всичкото промотиране на новия им брой всъщност се прави от авторите. Какво се случва? Чудовище излиза. Аз тогава бях много доволна, много щастлива, защото принципно не участвам в конкурси, за тях по-късно в същия запис, но този път ми хареса, че ето викам си, ето този разказ е оценен. Това е хубаво. Да, ама не. Защото първо получих си нещото по пощата хвърлено, в смисъл вината от части на пощенския клон, но буквално беше пусната книжката в един хартиен плик без нейлон, без нищо, надписана с някаква идиотщина, която дори не подсказваше кой е изпращача. Самото книжле е с изключително ниско качество и за малко се е разминало с порой. Тоест можеше да ми бъде доставено и на баница, заради това, че никой не си е направил труда да го опакова в елементарен нейлон. След това аз тръгнах да правя нещо като промоция на книгата. Казвам промоция, защото реших, че този разказ трябва да бъде показан на повече хора и ми направи впечатление, че те всъщност не си мърдат пръста да продават нещо, което е ефективно чужд труд. Да, те искат да събират пари, да, много държат на това и онова, но всъщност единствената промоция, която се прави на всичките им броеве, е от авторите, които са публикувани. Това беше разочароващо, но реших, че в крайна сметка още тепърва прохожда, това са първите им броеве, може би по-нататък ще се научат как се случват нещата. Все пак, когато аз написах 112, нямах абсолютно никаква идея как се промотират книги, нямах идея как се прави маркетинг на книга и всъщност се учих в крачка. Аз още се уча в крачка, така че никой не се е родил научен. Това, което ме разочарова и което ме накара да прекратя работата си с тях, беше едно изказване на главната им редакторка в тяхната Фейсбук страница. Няма да го цитирам дословно, но ще ви кажа за какво и да реч, че те, видите ли, имали били 5000 думи ограничение, само че много рядко включвали разказ от 5000 думи в книжлето, просто защото то било твърде дълго 5000 думи и всъщност си търсили разкази около 2500-3000 думи. На моя въпрос, след като търсите разкази, които са на половината на максималния обем, който сте дали, защо тогава просто не напишете, че търсите разкази от по 2500-3000 думи и не дадете на хората правилните очаквания, защото в момента всички тези, които пишат дълги разкази и са написали максимума, вие се подигравате с техния труд, тъй като той е отхвърлен по причина, че е твърде дълъг. Не е, че текстът е лош, не е, че има някакъв друг проблем, просто е много дълго. На този коментар получих изключително нагъл отговор, който се опитваше да изкара мен виновна. Все едно аз съм била дребнава, не съм била доразбрала и то всъщност не било така, което не е вярно, защото аз съм публикуван от тях вече автор. Тоест, излиза, че моят разказ е влязал само единствено защото не е имало други разкази, а не защото е добър. Можете, ако искате да чуете началото на Чудовище, да се убедите какъв е разказа. Тогава побеснях, защото реално погледнато за мен няма нищо по-обидно като автор от това някой да се опитва да оценява в кавички работата ми не според това какво е написано, а според броя думи.
Майка му стара, ние какво оценяваме в този конкурс? Защото аз си мислех, че не е въпроса дали можем да спазим запетайката, да сме в рамките на половината от оказания от вас обем. Може би качеството е по-важно. И общо взето бях много разочарована от тях, но понеже съм проста, това не е единствения случай с скапани псевдокнижарчета, които правят списаница. Намираме една дама във Фейсбук, благодарение на един мой разказ. Разказа се казва "Черното камъче". Можете да го намерите както на сайта ми, така и във Фейсбук, има го и по разни сайтове за писане, ако не ме лъжа паметта. Разказа е хубав, но един от най-кратките, които съм писала, и беше предизвикателство от приятелче. Тя ме намира във Фейсбук, пише ми на писателската страница, така и така, много е харесала разказа, иска да го включи в някакво писмено издание, дали може или не може, аз разреших. После мисля, че и дадох правото да го включи в още някакво издание, което беше вече отпечатано на хартия. Едното беше онлайн, другото на хартия. Всичко върви окей с онлайн изданието, но когато се стига до изданието на хартия, започват глупостите. Като начало, аз съм автор в това издание, но на мен ми се казва, че аз трябва да си платя бройката. Само държа да отбележа, вътре има мой разказ. Айде, ако предишните гъзове поне ми дадоха едно безплатно копие, макар и не по най-правилния начин, тук вече ме карат аз да си платя авторската бройка за нещо, което те са включили в собствено печатно издание, което продават за пари. Плюя на това и все пак решавам, че аз искам да имам копие от това печатно издание и ще платя. Съответно казвам, да, добре, давам адрес за изпращане и всичко е точно. В един момент, де да дойде, другите ми пишещи приятели, които също са участвали заедно с мен в същия брой, започват да показват снимки на това нещо и казват, ето то дойде преди ден-два, аз нямам нищо. На моя въпрос към въпросната дама, къде е моето копие, след като все пак го плащам, тя имала била много работа, не можела да ходи сега до не знам къде. И на моя въпрос, добре, значи вие имате много работа и сте ходили до не знам къде, за да пратите на другите ми пишещи колеги, а аз оставам последна от всички, за да получа своето копие. Не стига, че ме карате и да ви го заплатя. Не е ли това малко неуважително? Тя ми се държа по някакъв много кретенски начин, но общо взето прекратих комуникация с нея. Следващата гъска има предаване по радиото. С нея се запознахме случайно, благодарение на онзи гъс, на когото работата ми му беше през оная работа. Тогава тя ми писа, намери ме, каза, че и с нея се държал зле, че не му е за пръв път, че е задник и всичко останало. И от дума на дума стана ясно, че има предаване по радиото, няма да споменавам кое, за да не ме съди, защото тя много обича да заплашва със съд. И в хода на разговора попита дали искам да ме включи, защото предаването беше свързано с литература и култура. Аз казах да, добре, изпратих и мишмашология, и 112 и зачаках. Действието се развиваше миналата година в началото на август. 6 месеца по-късно, т.е. август, септември, октомври, ноември, декември, януари, реших да я попитам и да кажа, какво се случва? Аз ви изпратих разни неща преди 6 месеца, ви обещахте по някакъв начин да включите моя труд, но 6 месеца аз виждам как вие публикувате чужда работа. Може ли да ми обясните какво се случва? Тази същата ми заяви, че имала по-важна работа и мен дори не мога да си спомня колко беше нагла, честно казано, но беше нещо в реда на твоята работа мене не ме интересуват и трябва да си чакаш реда, и ако си беше изчакала реда, можеш и да ти обърна внимание, коя си ти, аз съм много важна и продължи да си дращиш. Така. Тук трябва да обясня, че канала и подкаста се казват Bistro Rights, но на български това, което избрах, когато създавах страницата и което остана и ще остане, е Бистра дращи. Защо дращи? Първо, защото когато правих страницата, щях да си бутна микрофона, когато правих страницата, не бях публикуван автор, действието се развиваше през 2019, когато почти се бях отказала от каквото и да е публикуване.
И тогава не мислех, че е окей да създам страница за себе си и за писането си, която да казва Бистра Стоименова автор. Първо, защото към оня момент не бях нито автор, думичката творчество не я понасям. Звучеше ми твърде префарцунено и високомерно за човек, който тепърва започва да публикува нещата си системно онлайн. Другата причина да го напиша така е защото ми се видя по-забавно. Нали, една малка закачка, нали, знаете, за писателите им викат от време на време дръскачи. И аз обичам да наричам особено някои от текстовете си драсканици. Така че това беше закачка. Другото нещо е, че ми се видя нещо, което ще хване вниманието, защото към онзи момент вече имам един личен профил, който е с имената ми, Бистра Стоименова. Имам фотографска страница, която е Бистра Стоименова и фотографи отзад. И реших, че ще стане малко тъпо да правя писателска страница, която да е Бистра Стоименова творчество. И така се роди Бистра Дращи. Впоследствие се оказа, че добре, че съм го сложила това, защото в момента публикувам и рисунки там, тъй че дращането има и друго измерение. Но от време на време това име ми навлича подобни нагли коментари. Едва ли не хората, виждайки името, не ме взимат на сериозно, което е изключително малоумно, предвид съдържанието на страницата, а името е добро, защото хваща окото. Тази позволи да се подиграе, нали, на страницата ми. Общо взето показа истинското си лице на една самозабравила се, префарцунена и тъй нататък, и тъй нататък, и тъй нататък. Много бях разочарована, че изобщо съм и пратила каквито и да е копия. Ама наистина съжалявам, че съм ги пратила, просто защото не ги заслужава. И тук не говорим за парична стойност, просто не искам моите книги да са изобщо някъде около нея. Така че много бях разочарована от нея, супер много бях разочарована и от списанията и тук искам да отправя едно предупреждение, което е вързано не само с опитите на разни списвачи да си правят някакви печатни издания на чужд гръб, но и за конкурсите. Всеки автор иска неговите неща да бъдат оценявани. Абсолютно целенасочено избягвам думичката творчество, защото ми се повръща от нея. Някой друг път ще ви обясня надълго и на широко защо. Всеки иска работата му да бъде оценена. Всеки иска това, което представя на света, да бъде харесан. Не мисля, че има автор, който да е пуснал нещо някъде и да не смята, че това нещо заслужава поне малко внимание. Само че има едно нещо, което е основен проблем и този основен проблем е, че не винаги е така. И първото нещо, което ще ви кажа е защо аз не участвам в конкурси. Първо, не участвам, защото ми е писнало от чурубаджанащина. 99.9 конкурса се печели от наш човек. Дори да не е наш човек на първи поглед, обикновено е наш човек на някого. И не е толкова случайно и безпристрастно, колкото изглежда. Втората причина е, че не всички конкурси си заслужават усилията, особено тези, които искат от вас да се откажете от пълни авторски права и оставят правата на други хора. Друго мое пишещо приятелче, здрасти, ако слушаш това, тя е фенка на различен следовател и може би от първите фенове, запознахме се когато беше в гимназията, тя участва в един такъв конкурс, където и взеха текстовете, издадоха книга с тях и я накараха да си плати книгата, но тя трябваше да се откаже от авторски права, което първа публикувана книга, много хубаво, много готино, особено за млад човек, но отказването от авторски права е кражба на интелектуална собственост в рамките на конкурс. Да, те са го упоменали в условията на конкурса, за да не можете да ги осъдите, но реално погледнато вие им подарявате труда си. Няма смисъл от това, вярвайте ми, не си струва. Каквато и награда да дават, а в повечето случаи наградите са мизерни и незначителни. Втората причина е именно фактора нагласен конкурс. Имайте предвид, че колкото по-голям е конкурса, толкова по-възможно е да спечели наш човек. Дали ще е наш човек, когато вие знаете, че е наш човек, или е скрит наш човек, това няма никакво значение, но шансът да спечелите вие е малък. За да спечелите, трябва да е малък регионален конкурс, да кажем конкурс на местното читалище в малък град, или наистина да има някой безпристрастен в журито, който да се застъпи за вас. Дано да има такива хора наистина, но не винаги има.
Или В, вече да имате награди в други конкурси, защото и тук е параграф 22. За да печелиш конкурс, трябва вече да си печелил конкурси. Има значение. А другата причина, поради която аз не считам, че си струва, е, че ще си губите времето и ще си хабите нервите. И казвам губене на време и хабене на нерви, защото човек си играе да пише текст, играе си да чака резултати. Надява се, поне малко. В смисъл, дори аз, дето ги говоря тия неща, когато участвам веднъж на високосна година някъде с нещо, се надявам. Кой не се? Ако човек си мисли, че има абсолютно отрицателна стойност като шанс, не би се навил, нали? Така че надявате се, хабите си нервите, после ви е яд, когато не печелите нищо. Затова ви казвам, че не си струва. Особено когато конкурсите с някаква парична награда, особено голяма, или някакви... Да, хубаво е да участвате, уникално е ако спечелите, но шансовете са големи. Така че просто не си хабете усилията. Ако искате да участвате заради опита и да се сравните къде сте, добре. Но имайте предвид, че повечето такива конкурси няма да ви върнат никаква обратна връзка. Тоест, вие ще си подадете текстовете, ще чакате резултати и няма да видите нищо. Нито обратна връзка, нито коментари за това какво сте написали и как. Нито ще ви върнат имейл, че текста ви не е класиран. Ще трябва да ровите и да чакате да обявят победителя. А те обикновено правят това. Имаше един много грозен случай, само че не мога да се сетя дали беше конкурс, в който съм участвала, или просто попаднах на скандала, където от журито даже бяха се опитали да очернят и оплюят участниците, когато са ги обвинили, че не са изкарали резултати. Ама беше толкова грозно. Буквално това са неща, които бяха казани за хората, дето няма да си помислиш, че пишещ човек, хелепа жури в конкурс е в състояние да изрази. Но за съжаление не мога да цитирам за какво точно и да реч, но попадала съм на казуса. Тъй, че има и такива гъзове. За списанията имайте едно на ум. Ако искате да участвате, няма лошо, но просто имайте предвид, че с вашия труд се продава чужд продукт. Вие не получавате никакви пари за труда си, точно обратното. Възможно е да получите и лошо отношение и в крайна сметка вие сте подарили нещо свое на някой, който да печели пари на ваш гръб. Аз не го считам за смислено. Да, има и добри списания. Аз цитирам лошите, с които съм се сблъсквала, но имайте едно на ум, прочетете отзиви, повечето списания не са на пазара за първа година, онова с буквичката от азбуката беше на пазара за първа година, т.е. нямаше кой да ми каже, що за стока са. Но това е положението, в смисъл, това исках и да ви кажа. Имам и други истории в запас, но мисля, че тези ви стигат, за да разберете, че не е толкова лесно, колкото изглежда. Понякога е изключително неприятно, в смисъл аз от един час ви разказвам неприятна история след неприятна история след неприятна история, но всъщност всичко това идва да ни каже следното. Това, че някой е писател, не го прави добър човек. Това, че някой пише добре, не го прави готин човек или достоен за внимание. И личността на писателя няма нищо общо с това, що за човек е всъщност в реалния живот. Аз се включвам в това число също. Ние сме отделно нещо от онова, което пишем и е напълно нормално да не сме същите. Читателите се подвеждат, аз се подвеждам. Нали? Ако и да пиша и да знам, че не е точно така, случва се. Имайте едно на ум, гледайте какво хората правят, а не какви ги дрънкат. Другото, което е с конкурсите, имайте едно-две на ум и мое лично мнение, много внимавайте какво им пращате, четете изключително внимателно условията, т.е. от какво се отказвате, какъв тип права им предостъпвате, те са длъжни да го включат това в условията на конкурса. И вижте какво точно се изисква от вас и какво вие ще дадете преди да сте участници, защото след това нещата вече са питоплатени. Не им се дръзнете, че не са ви върнали обратна връзка, на тях не им пука. Много малко конкурси връщат обратна връзка, да не кажа почти николко. Но да кажем, че аз принципно не обичам да участвам в конкурси, защото за мен е загуба на време и загуба на текстове. Да се занимавам и моя опит с конкурсите до сега е само единствено лош. Аз добър опит с конкурс нямам. Освен на
чудовище, само че чудовище след това е с горчив привкус, тъй че все тая. За издателите много внимавайте също. Това го казах и в предишното видео, аудио, но тук искам да го повторя. Четете отзиви за тия в нета, има достатъчно за некоректни издатели. Аз имам още истории за некоректни издатели, които не са мои, а са на пишещи приятели и познати. Но имайте предвид, че това, че един автор ви препоръчва издателство, с което работи, не означава, че това издателство ще е правилното за вас и дори не означава, че това издателство ще е коректно с вас, ама изобщо. Тук трябва да дам отново да се върнем на историята с гъзовете. Първия гъз, който ми каза, че няма никой да чете различен следовател, и другия, на който работата ми беше през оная работа, и двамата работят с мои пишещи познати и приятели, които се кълнат, че са коректни. Това беше причината аз да се занимавам с тях. Тъй, че медала има две страни, просто внимавайте, оглеждайте се и най-важното, уважавайте себе си и труда си. Никой няма право да се държи с вас като изтривалка, само и единствено, защото си мисли, че може да публикува нещо. Всъщност, неговата работа и печалба зависят от вас като автор, защото ако не ви издаде, няма да спечели и пари от вашия труд. Така че не ги оставяйте да ви тъпчат. Иначе за токсичните писатели, токсичните около вас, просто им бийте шута. И така, много ще се радвам, ако сте стигнали до края на записа. Благодаря ви, че бяхте тук, благодаря ви, че изслушахте този крайно негативен запис. И много ще се радвам на коментари и мнения. И до следващия път, когато обещавам, следващия запис вече ще е положителен. Чао, чао и до нови срещи!